Здравейте, приятели! Казвам се Бояна Илиева и имам честта да съм част от Фондация Род. Фондация Род, чиято мисия е да възвърне идентичността и гордостта на нашия древен народ, именно чрез посланията, закодирани в автентичните български шевици и в древните символи. Точно по този повод сме поканени от Библиотеката на Конгреса във Вашингтон да ни бъде предоставена литература. След като се запознаем с предоставената ни информация, ние ще се погрижим тя да бъде разпространена чрез образователни помагала, които ще бъдат достъпни за всички в родината и извън нея. Не е лесно да молиш за помощ, но когато каузата е толкова голяма, егото започва да бледнее. Също така не е лесно и да дадеш, защото да даваш е изкуство. Да дадеш така, че човекът, който е поискал помощ, да не се чувства по никакъв начин понизен. Да дадеш с любов и уважение за една толкова голяма кауза. Това е престижно. Има богати хора, които могат да си го позволят, но има и такива, които са готови да изпратят и последните си парички за това познание. Благодаря на всички вас. Благодаря, защото всяко левче е безценно. Можете да ни подкрепите по банков път и чрез Stripe Link. Благодаря ви.